седим. Това е Стоян Петъл в геймър. Намерихме козите. Какво става, пича, бе? Снимаме клип. А сред няма кози. Снимаме клип. А, добре. Ти искаш ли да си? Няма карайте го на мене в клип. Добре. Аз имам профил в YouTube. Адриана Петрова БГ. Без никакви долни черти, просто БГ така. Нали, Адриана Петрова. А то трябва да се прекръсти на Стоян Петров гей, защото, ни... защото вчера като забирахме мама, връщахме се към село и го видяхме в един парк, дето се целува с едно момче. Приятелите за Стоян Петров гейминг, аз си им да си купа нещо да пиене, чао! Ай, чао, ади! Добре утре! Знае се кой оператора! А, Распов! Който не е качвал от половин месец! Който не е качвал от половин месец! Абонирайте се! Абонирайте за този силно! Абонирайте се! То прави хубави фалшиви абонати, обаче не колко този. Ама и то ми прави фалшиви абонати. Сега разкрих легендата защо е толкова много абонати. Аз всичко честно. Да, ти всичко честно. Ма и той на теб ти направи. Да, ама аз се го молим. Не си го молим, именно, ама той. Аре, оре бе! Зумна. Ево. Его входа на изостана сграда. Продължаваме на там. Пичове в момента сумнах. Стояна е! Монстър, къде? Ето монстър. Аудито! Его стоя! Пролет, лято има! Ето, рибата да му... Това ще го кътнеш, дето обърнах камерата! Чу ли беш? Ще го кътнеш от без диска! Пих! Майто от телефон, как не пада! Стоян, не знаеш какво прави. Ти облежих в нагазъст на Стоян, ти облежих камерата. Примерно! Не знам. О, тук не трясне. Тук не трясне. Къде ще излезем тук, бе? Ма къде излизаме тук? А бабата е вил? Защо не го кираш? Това са най-важно. Спускаме ги. Кога е тук има стадион? Его стадион, най-добре. Хора, е така ще сме за малко. И ето го стадиона. Мога да направим тъмнел на стадиона? Да. Аре да го направим. Тримата. Стояне, ела. Има много важна работа с тебе. Направи капак. Я да видим дали ще направи. Това не направи капачка. Лузър! Трябва да се кръстиш Стоян Петров гейминг лузър. Трябва да се кръстиш Стоян Петров лузър. А отде ли това? Абе, мак! Ва как оцелава, бате? Она е намокрено, виж. Она е намокрено. Сега? Не, аз съм пристоян. Стояне, пристани, да пърнаваш. О, тук има категоричка, дай си играме на малки бебета. Да, ти си малко бебе. Защото ти си малко бебе. Майки ти е малко бебе! Майки ти! Ай, ти е мене! Да, аз за тебе! Станьо! Петров! Петров, я да се заумне малко! Я да се заумне малко, Петров! Рено! Рено Меган! Гледай как съм... Стояне, гледай как съм зумнал, Стоян Петров. Това е педал гейм. Айде в фитнеса! Ще станем на цепени панарашки! Цепени баси! После как ще се върнем на време, бе? Колко е часа? О, куче! Гледай какво куче! Айде в фитнес! Айде в фитнес! Ама внимаваме с кучето! Колко е часа, бе? Как има? Часа колко е, ясно знам. Дай ми телефон, дай ти за. 10:30, 10:30. Има 15 минути. И 30. Леко е, Стоян! Гледайте към камера, ще ви снимам. Гледайте към камерата, ще ви снимам. Стоян е геймър, басмър. Стоян е геймър. Ято тук да ви снимам двамата. Ела, аз съм оператора. Аре, иши тримата на панта. Да, ялате. Ял, Стоян е. Ето къща Стоян. Ял, бе.
на плейта. Да, това се забира, не е това. Да, снимем. Гледайте. Това много чумно е да има. Не го пипай, не. Аравин. Е, това да се помни. Ами хора, мислиме до тук да приключваме видеото. Не приключваме. Колко време сме? 6 минути. Едно? Екстра, да. Добре, дайте е тук. Но. Само да отидеме. Ой, е това ме. Дай-ка си правя аутрото. Не, още не. Е, сега да е. Още не. Сега? Но майка ти газа. Ба. Газаято ли, бай? Хора! Баница с буза. И на майка. Аз съм нормални. Ей! Аз съм. Само издържи 2 части от екипа. Нормално си ти едва ще станем 5 минути. А гледай към камерата. Абе и. Мерците са! Колко време е станало шибаното видео? 7 минути. Това е хора, това ще е видеото. Ами, мисля, че аз ви хареса. Не, чакайте. Сега отиваме до такова. Сега ще се върнем и частния паркинг да видим дали мангалчето е там. Вие знаете за кой паркинг за това. Тук не. Абе, бата е! Не. Това е нищо. Сега. Де ще се върнем до училището? Пашър на видеото! Ай, някой ми пикае на главата, бе! Спонсор на видеото, хора, това е една игра. Матч Той не ще да каже. Той ще казва матч фуд. Баба ти е луд. Баба ти е луд. Майка ти е луд. И днес така завръщаме хора на Даско, върнахме се. Даско и за кулък са. Да, върнали сме. Така, хора, само иска да ви кажа, че такова е малко изкучно лагано там, бе. Бате, дай да отидем към кутището, това трябва да не си ги правим. Има, бе. И 34 ева. Супер, е от тук. Ей, гати, папетка. Аз тук някога съм бит. Ема, да, да. Аз тук някога съм се ебал. Това ще си го доказал. Като майка си е бъл. Не, бе. На Ангел Патров? На жълто му такова, гледат му родителите му, гледат видеята. Кво? На Ангел Патров, такова, родителите му гледат видеята. Така, наистина? Да. Фалшивия полати не е хубаво. Така е. Не като Ео, не че ни е падал. Не, вярно, не го слушате. Не. Сото полатите ти не са истински. Да. Хора, не го слушайте. Порият я на Хонда. Майка ти да ебай цигани на неща. Циганчета. Хора, само искам да ви кажа, че такова. Че ако търсите човек, който има супер сили, той е точно тук до мене. Аз съм не видим. Ето го стоян, защото такова. Защото като си сгъснете лампите и той с черни дяхи, изобщо не се вижда. Ау, дай ето сега не видим в тъмното. Гибай, не гадаш го еба. Циганската майка ще еба, може да изнаси ли всеки. Ето това е циганчето. Ой, да ги дай, бъдри. Да се видим малко. Може да се обърна към мен. Да, 1000 абоната влизаме в тази тръгова. 1000 абоната влизаме тук. 1000 абоната се набираме тук в тази тръгова. Циганин! Е, циганче! Няма. Вие сте го стръщали в първото видео. Да. Това е 8 минути. Това е капачки, а да не се опърваме.
Кога, ако искате хубава и капачка, можете да откраднете от така. Той сега ще ви открадне. Защото ако имате метални капачки, директно слагайте нормално, защото стоям в мир. Какво е полицията? Пред вашата къща. Това ще е преди бях горитнал, помните ли? Да. И сега и аз се горитнал. Не уе! Не уе! Да пъкъв си! Ама, не трябваше да го ритате, бе. Шишето се изпика. Не трябваше да го ритате, бе. Епа. Не. Аз съм вандализъм. А, Александре! Отвиг, опри, пак. Имаш и капачки, бе. Кой беше това? А? Кой да направи ти са? Е толкова путна, бе. Отвиг, сочи го. Мари, няма ли си? Фейсбук, да видим, дядем Крисо, ако така му се абонира за канал, се подобава, за канал, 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 за канал,